Включваме се в карамел с Гери Дончева, за да разберем как се случват приказките. Мога да кажа смело, че аз съм типична мис пепеляшка, защото от провинцията дойдох в София и започнаха да ми се сбъдват мечтите. И то какви мечти! Какво да се развиеш професионално? Ими, още фотосесии. Още фотосесии? Да, реалити Колко формати. Колко реалити формати? Сериали. Сериали? Да. Ама това беше преди време, Рачков. Деси вече има по-големи мечти. Никога не съм си мечтала да снимам гол или да се снимам. Мечтаях си да уча, да завърша психология, да се развивам в европроектите, в земеделието. Извиняй, в какво да се развиваш? Да се развивам в европроектите. Ще получа контракции от вас! Ао, Юнкер, ако разбере за какви проекти отиват европейските пари, направо ще си отреже ушите. Разбрах, че ти се занимаваш с земеделие. С животновътство. Така ли е? Да. Животновътство. Да. Това е още от преди самия конкурс. Да. Важното е, че пепеля е сбъднала мечтите си и е заживяла щастливо до края на дните си. Дойдох в София и започнаха да ми се сбъдват мечтите. Сега разбирам защо земеделието ни е на такова, да речем. Абсолютно. Защото господин Василев е на ниво фотосесия. Абсолютно съм съгласен с теб. Просто ще ми снимате ли? Скъпи приятели, припомняме ви, че който ни е пропуснал вечерта, може да ни гледа всеки делничен ден от 17.30 по нова. Министър Радев, пак ви напомняме, нали? Специално на вас ви напомняме. А вие останете с новините на Нова и с танца и фотосесиите на Лили, Ради и Диди.